Сега, аз изядах един банан с фъстъчно масло, но от Холандия си бях вземала. Ще изям още един банан. От Холандия си бях вземала. Ето това са какаови такива истинско какао, което е просто е смелено. Не може ти да ядеш това. И на теб ще дам спокойно. Сега какво правиме? Тук малко е черничко, но няма нищо. Льосвам му ето така. Фъстъчно масло. Това няма ли да стане направи така да го... Да. Много е вкусно. Май това е много готино. Бамби. Дай на теб ще направя спокойно. Топ.